Да отидем към съдът Бургас, където апелативният съд заседава по делото за катастрофата в Созопулското село Крушевец, при която миналия септември бившият граничен полицай Костадин Стоянов прегази на тротуара 11-месечната Красимира. Цеца Лексова сега с развитието по делото. Слушаме те, Цеца. Здравейте! В съдебна зала изненадващо апелативният прокурор Емил Христов поиска обвинението срещу Костадин Стоянов да бъде преквалифицирано и вече да не се счита за особено тежък случай. Ако съдът приеме това искане, то наказанието автоматично пада за подобно деяние на 3 до 10 години вместо 5 до 15. Защитата на бившият граничен полицай пък настоя за 3 години условна присъда, тъй като по време на съдебното дело не била спазена процедура и Костадин Стоянов не получил адекватна защита. Семейството на 11-месечната Красимира пък поиска увеличаване на наказанието от 11 години затвор на 15. Но да видим още мнения. Бъде отменена присъдата и да бъде върнато делото за ново разглеждане в първоинстанционния съд или при условията на алтернативност да бъде приложен закон за по-леко наказуемо престъпление, като отпаднат някои квалификации. Ние ще претендираме пред настояща съдебна инстанция увеличаване на наложеното наказание и потвърждаване на присъдата в останалата и част. 15 години, като мисля, че са напълно справедливи относно деянието, което е извършил. Нищо не се промени. Да, болката се остава. Няма как да се промени нещо. До месец апелативният съд в Бургас трябва да излезе с решение по този случай, който в съдебна зала днес беше определен като един от най-тежките в страната за последните 20 години. Информация на Цеца Алексова. Благодаря ти.